Да-да. В Лилия Димитров, чисто така, чиста купа. Предполагам, че самото начало казахте, че в приоритетно все пак какви са емоциите, които в момента са дошли за вас след победата и след мача за Словения. Добър вечер на вас, Санат Мадам, Върталандър и Индонезия. Разбира се, че емоциите са положителни. Винаги е хубаво, когато побеждаваш. Първо бих искал да благодаря на играчите, които се отнесаха изключително сериозно, изключително професионално в своето участие в този турнир. И в двата мача те показаха огромен професионализъм. И така, смятам, че и децарите показаха, че обичат страната си, обичат национален отбор. Също така да благодаря и на ръководството на Футболния съюз, че успя да се пребори да бъдем тук в Индонезия, да благодаря и на домакините за техното гостоприемство, разбира се и на хората от на посолството, които постоянно бяха във връзка с нас относно организацията и на посланника на Димитрова, който организира всичко. Така че благодарности, щастливи сме, но разбира се, стоим здраво стъпили на земята и не се заблуждаваме. Продължаваме да си следваме целите, да си подготвяме отбора за турнира на Лига на нациите, който започва в септември, да обиграваме младите състезатели. Разбира се, че няма да забравим и опитите. Тук специални благодарности виждам, че Тео Борисов е тук, който ни помогна в създаването на Соломонови острови. Благодаря, Тео. Така че щастливи сме и сега имаме повод да се порадваме. Terima kasih sudah menonton. Silakan subscribe, like, dan jangan lupa komen di bawah ya bola spotter.